Здравейте, приятели! Ето какво се случва с старите автомобили. И тъй като гледам, тая кола не е много стара, обаче явно отива за скрап. Няма как. Излизат все по-нови модели и става така, че по-старите коли непотребни. Нямат и пазар. Това е. Хората се опитват по сайтове с обяви, нали, да вземат някой лев. Обаче истината е, че не може да се вземе лев. И колата отива за скрап. Не знам колко се плаща, да ви кажа честно, не е много, обаче е към 280 лева. И даже едва ли 400 лева може да са джиповите. Не мога да ви кажа, но тази кола нито е блъскана, нито нищо. Явно има нещо. Я двигателя е блокирал или нещо по-сериозно, и то не си заслужава да я ремонтираш, да ви кажа честно. Те затова хората ги дават за скрап. И по-добре да вземе някой лев човек, отколкото да го глобят. Защото като не се ползва, минават от общината, слагат ни бележки и после те глобяват. И ето, едно време като гледахме американските филми, имаше такива места. Отиваш, заплащаш си и я оставаш на едно място с много стари автомобили. Даже ти взимат пари, за да я оставиш. Така е там. Но това беше доста отдавна в старите филми, но ето, че и в България започна да се получава това нещо. Няма просто, старите автомобили нямат пазар и завършват своя живот за скрап. Това е, което исках да покажа. За съжаление, много автомобили има паркирани, които не се ползват, но не знам стопаните им какво очакват. Да се дигне цената или да намерят клиент, но едва ли. Някои неща не са това, което бяха едно време. Автомобилите втора ръка бяха по-скъпи от новите, който се спомня от старото време, от социализма. Се чакаше 15 години да си купиш кола нова. Младите едва ли знаят това нещо. Трябва да ви кажа, че като се роди бебето му, са слагаха в банка 1500 лева вноска за автомобил. И като порасне детето на 18, на 20, като се вземе шофьорската книжка, му излизаше реда да си купи кола. Това да го знаете, така беше. А на втора ръка автомобилите бяха по-скъпи, отколкото да си купиш нов от магазина. Просто защото нов нямаше. Нямаше и се чакаше много време. Така беше тогава. Сега е пълно с автомобили, даже са напаст. Деца казва, няма място. Паркингите между блоковете, както виждате, тук е импровизиран паркинг, една кал. Тук малко бетонче има в началото, другото всичко е кал. Но няма какво да се направи. Такъв е живота и това е така. Това ще бъде за напред. Все по-стари коли, както знаете, нашия парк в България е много стар. Купуват се автомобили, но във внос те на стари коли, 15 годишни, 16, 20. И в близко бъдеще това ни очаква все по-често да виждаме автомобили за скрап. Желавам ви приятен ден. Чао!